Здравейте, приятели! Искам днес да ви покажа какво си извадих от градината, докато почиствах едно местенце. Това тук е корен от глухарче, жълтурче, всеки му вика някак си различно, но знаете за какво става въпрос. Цялото растение е ядливо, като всичките му части са полезни, като самото жълтурче цвета е полезен за черния дроб, изчиства черния дроб, например. Също така е изключително полезно цялото растение за сърдечно-съдовата система. Ако има сърдечен дефект и други проблеми. Изчиства организма от токсини и шлаки, като повечето, които имат такъв горчив вкус. То е едно от тях. Може да го ядете, може да слагате листата в салата, ако може да го ядете. Ако излизате навън на разходка, просто можете на чисто място, естествено, да вземете едно жълтурче да го изядете. Тогава сте направили нещо добро за вашия черен дроб. Корените съм ги извадила и съм ги изчистила. Ще ги нарежа малко по-ситничко. Ще ги изсуша. От тях може да се пие чай за сърдечно-съдовата система. И за много други неща. Може също така тинктура да се направи. Аз съм по тинктурите. Просто се слага 1/3 от буркана. Какъвто и да е буркан. 1/3 се слага с самата билка, самия корен. Другото се залива с домашна ракия, водка, там някакъв високопроцентен алкохол, за да се извлече полезното от корена. Някъде около 40 дни седи и е готово за употреба. Другото, което съм си извадила, това е корен от репей. Едното от много действия на корена от репей е, че когато си направите масло от репей, т.е. сега както съм го взела, изчистила, приготвила, слагате го пак 1/3 от буркана в зехтин, в качествен хубав зехтин. Пак седи на тъмно място 40 дни. Извлеченото масло е изключително полезно за косопат, проблеми с себореен дерматит, кожни проблеми, но особено за косопат. Още преди сигурно 200-300 години кралските семейства са използвали, е известен още от тогава, корен от репей в масло, да се маже косата, за да има дълга и красива и гъста коса. И ето го коренът от репей. Аз ще правя от това, ще правя масло, това ще го изсуша, като също от глухарчето ще направя и тинктура, защото аз обичам тинктурите повече, отколкото примерно маслата, маслените извлеци. Тоест за мен алкохолния извлек ми е най-приятен да го правя и ми е най-ефективен. 20 капки 2 пъти на ден и е супер. Може да споделите вашият опит. Пробвали ли сте? Ако не, пробвайте. Сега в момента е хубав момент да се посъбере малко, чистейки градината, вместо да го изхвърляте, защото маса билки полезни, хората, чистейки градината, си ги изхвърлят като бурени, а те не са бурени. Те са нещо полезно. Имайте едно друго нещо преди, което е така леко духовно, езотерично, че каквото расте около вас и във вашата градина, то е нещо, от което вие имате нужда и то може да ви помогне. Имайте го в предвид. Бъдете здрави!